Ама защо полетяли? Пада. Айде, тръгваме. Голямата мак се положи надолу. Да, знам. Мамо! Ето една голяма. Мамо! Чакай малко да е. Беше ли сега? Ето е пираната, Тони. Дала ти изяде пръст. Ето това е пирания. Ето това е пирания. Тогава ще се плаши като пирания. Хайде, пирания, изяш ми пръста. Като пирания, що се плаши? Ето и това е пирания. Като пирания, що се плаши? Защото нямам кръв. Сега ще такова ме кръв. Искаш ли да ти изяде пръст? Пиранията кръв ли пие? Не, като има кръв и се озверяват, ама това може да са такива, дето... Що отгоре тече вода? Защото... Къде тече вода? Защото все едно е в джунглата. И там капа от листата. Това са от Амазонка риби. Чакай с тази патерица отзад, че